От 12 години талантливият художник от Ямбол Иван Пачев рисува икони. Художникът определя иконописта като най-важното решение в живота си. През годините нарисувал стотици икони за различни православни храмове в България. Според Пачев, българинът цени изкуството, защото то не е само приемственост, то е и начин на възпитание в любов към естетиката на живота. Все по-често българинът се обръща и към иконата, търси и място в къщата. Търси онази икона, която е с усещане за принадлежност към него и към неговото семейство. Търсят икони с светци, свързани със своите деца. Иван Пачев определя за любима руската иконопис, на която се е възхищавал и от която се е учил. Още от детските си години изпитва непреходна любов към изобразителното изкуство, с което се занимава и до днес. Момента, в който започнах да се занимавам с иконите, дойде когато се роди моя син Димитър. Тогава реших, че искам да му направя една икона за него. И бях така впечатлен от арбанаската икона на Свети Димитър. И правейки тази икона, усетих като чили, че това е нещо много интересно като занимание, успокояващо, вглъбяващо, даващо възможност човек да премине в съвсем друг свят в сравнение със света на живописта. Постепенно започнах така да работя икона, все по-малко да се намаля обема на живописта, да увеличаваме обема на иконите, докато вече се занимавам само с изписването на икони. Нещо, което ми доставя абсолютно удоволствие. Естествено, нещата, макар и тръгнали с опит в малък, постепенно с годините, с литературата, която е прочетена, с разговорите с иконописци, които са ми помагали в технологична насоченост, в канонична насоченост, тъй като иконата има свой канон, свои изисквания, принципи, по които тя трябва да бъде изписвана. Не може да бъде нещо случайно като решение. За разлика от изкуства като живописта, графиката, скулптурата, където изцяло автора решава какво ще стане. Детската му мечта да бъде художник го отвежда във Великотърновския университет Свети Свети Кирил и Методий, където завършва живопис при професор Александър Терзиев. Умението да рисува обикновенно той свързва с богатото си въображение и начина за визуализиране на нереални неща, което определя като причина за интереса на околните към самия него. Ако погледнем и самия факт, че руската школа е по-живописна, гръцката е малко по-декоративна, а българската е като че ли някаква смесица от декоративността и живописта.
може да се види, че един иконописец има свободата и да твори. Да, вярно, ръката, жеста, лицето, формата на самия цветия ще бъдат точно определени. Те няма как да бъдат променени. Но това, което ще вкараш ти като енергия, бих казал, когато я работиш, тя може би създава и различието в иконите. Според Пачев, да нарисуваш икона не означава да нарисуваш картина. А иконописта не е само умение. Тя е духовно посвещение и призвание. Пътят от избора на материал за изработване на иконата до завършването ѝ е дълъг и отговорен. Значи, първо трябва да се намери подходящо дърво. Дървото, което да бъде чисто, да бъде лишено от нарушавания, да е сигурен автора на иконата, че в това дърво няма червоядни вредители, които в последствие биха нарушили самата икона и повредили. След което вече следват технологични стъпки по подготовката на самата плочка и нейното грундиране, което се извършва с грундове, които са така специфични за иконописта. Естествено, преминава през процеса, в който се избира какъв точно сюжет или какъв светие ще се изписва върху съответната плочка. Често пъти това зависи от размера и формата на плочката, зависи и от това какво ще се изписва там. И следващия етап е създаването на самата рисунка, спазвайки се каноничността, с изискванията, които са за положение на лицата вътре, за какво трябва да държат, какъв да бъде жеста на ръката, погледа, цвета. След като се подготви и тази част от иконата, се преминава към следващия етап, вече самото изписване, като първо се започва с полагането на златото. След което се преминава вече към изписването на дрехите, съответно другите детайли, които са, като накрая се преминава към изписването на образа на самия светец. И накрая поглеждането чрез изразяването на погледа, очите, надписите и последният етап е самото патиниране. Да бъде запазена иконата, така че да имаме възможност да я съхраним за максимално дълъг период от време. За иконописта Иван Пачев разказва интересни истории. Един ден получавам на имейла си писмо от един германец, Михаил Нихаус, който ми пише, че когато ходил на почивка в Гърция, видял една икона, която много му харесала, може би в хотелчето, в което е бил, или в къщата, не знам точно. Попитал собствениците откъде имат тази икона, откъде са си я купили. Те му казали, че купили, когато били на почивка в България. Естествено, аз отзаря съм си сложил данни за иконата, какъв материал е, че е дърво, темпера, че е злато, съответно давам информация, че дали е 20 или 22 карата златото. Нали, нещо, което все пак хората се интересуват. И там си бях написал имейл. Пращайки ми, той беше помолил да му пратя по възможност на снимки на икони, които евентуално да се избере нещо. Пратих му снимки, след няколко седмици ми върна отговор с желание да закупи една икона. В Международния панаир на занаятите и изкуствата във Варна Иван Пачев участва за пръв път.